Ние не търсим политиката. Тук сме показали реалния живот на един обикновен български гражданин по това време. Не наблягаме нито на хубавите, нито на лошите черти на самия период. А как е живял един човек, българин, редови гражданин в нашата страна. Казвам се Динко Кушев. От град Пещера съм и съм направил така възможно, така да се каже, в тази кинозала да бъдат поместени доста предмети от времето на социализма и по този начин да допринесат за представата за този период, не само за хората, които са живяли в него, а и за хората, които са по-млади и нищо не помнят за този период от време на нашата страна. Минавали са ми така идеи в много ранна възраст за такова нещо, защото аз много обичам колите и като цяло това ми е страст, автомобилите. Тук са като цяло и много от играчките, които от едно време съм притежавал като дете и съм ги събрал в една колекция, която по този начин съм намерил начин да я покажа и на хората. Това е един вид моето и детството на много други хора, мои връстници. Има и много предмети не само от България, а и от различни други страни от социалистическия строй, които са били. Те и колите като цяло не са произвеждани всички само в България. Има и от други соцстрани произвеждани автомобили, затова е така по-широко обхватна експозицията. Аз не виждам причина да се хока или да се говори пошло за някой период от време. Това е време. Ние не можем да ругаем времето. Ние не можем да казваме, че нещо е лошо или е хубаво. И като цяло, тогава има и хубави и лоши неща. Да, като цяло. Но въпросът е такъв, че ние не търсим политиката. Нямаме предвид, че е имало ексцеси до крайности, които, примерно, не смятаме, че са били нормални. Не казваме, че е било рая на света. Но тук е имало и хора, които масово хората са живяли нормално. Много съм изненадан от това как го възприемат младите днес това нещо. Тук имахме дори едно детенце, което е било с родителите си, не знам, точно преди първия път, когато е бил, не съм сигурен как е бил, но е дошъл в самия музей. Следващия път той беше тук с представяне на урок, който го изучават в училище и представяне на целия му клас. Бяха дошли на екскурзия от Пловдив, да бъдат тук, да се проведат изнесен час по този, който предмет си има там изучаване по история. И тук изнесе самия урок детето пред учителите и пред съучениците си. Така че има изключително голяма аудитория от млади хора, които искат да знаят за самия живот от това време. Грешно е да се смята, че младите не се интересуват и от историята на България. Според мен е точно обратното. Немалко млади хора имат интерес към историята и то не като цяло историята, а точно за този период. Интересно им е как се е живяло тогава. Няма край на ширин лъж.